той е по-по... Салатива, това прави глупости, че знам, знам, братя, а малко ти има бедни, това те от една голяма. Че не, дедо ще дойде и ще бе, че не е смирно. Ти нашето ми явно и прах една вечер. Аз ми стъпва 10 часа, стана по неделя. 11:30 ги чак. И като бух му бих хин, и долу на вратата, ма те три му вътре. Като израсних хин, път ми към, е, ще ми бъд тук, давай на страна, влизам вътре. Не, млъх на ден, бил като тъска е по-малко от нас, но мога ли нормален, да, аз тръгвам. Тръгвайте се ми нещо, говори. Не, че това е дело, че това е нещо, това е нормално. Аз го срах се, нищо сам, нищо не става. Полица, ама не слуша, бе. Не си проблеми, бе. А се новите, не се не събира. Ай, това сега може при тях. И то е дело. Ама не че вече не е. Аз съм го правил, ако че съм имал никакви проблеми с него това. Виж, по-маля е точно. Виж, по-строяване. Виж, по-строяване. Докълка пред всички литургии се събра, никой си не пристъпи. Аз само викам и пуша и върна така. Не ти пуша, не съм запушал, а така е. Сам върна с джапан си към. Ай, ще очакам с тъпва лето, но викам като мърка. Всички литургии, аз се изчисти. Изчисти се бутълка, всичко се занеси на ръце, ама те няма ли грибла, няма ли какво. Да виж как се носи на ръце. Ти долу има грибла, бе. И една, да се качи горе и извадя камерата. Масът има грибла. И една се не снимал кавика. Да е пък елеша, но много какво е какво. И аз стоя така с камерата и тя ма видя и мойка. Ма съм записал кавика нещо. Ако има нещо да се съдна, това е да пусна и на запис. Аз не е приступа на си. Ти оправдал хамо, ти знам къде. Thank you.